гостите. Ние сме Трио Сопрано. Пием си кафе. Много ни е приятно. Приготвяме се за участие. Да. И вода си пием. Да. И искаме да ви кажем, че днес е началото на нашия влог. И много се радваме, че точно на този ден вяра, надежда и Бог ще споделим с вас. И се надяваме, че всичко, което споделяме и качваме, ще бъде много харесвано от вас и ще ни следвате. Горечи, горечи! Продължавай! Давай! Горечи! Не си ми е най... най-интелигентният ден! Най-интелигентният! Той е празник, никой не е казал, че трябва да е интелигентен! Не, аз просто ще се усмихвам! Той ти прилича на А ние си приготвяме багажите в момента, след като си спием кафетата и лимонадите. И да не забравяме да ви кажем да се абонирате за нашия YouTube канал, ето тук. Дайте ни един сабскрайб, ще ви очакват много интересни неща. Момичета, не обръщате внимание на надрания екран. Заслугата е моя. Ами добре, да пием кафето и да тръгваме, а? Да? Да. До после! След като изпихме своето сутрешно кафе, тръгваме за Велинград! Затягаме коланите и сме на път! Айде! Вече сме готови и всеки момент ще излезем в залата, където тече сватбеното тържество, за да направим нашия поздрав на жените. И както виждате, вече сме облечени в сценичните си рокли, които пък са дело, да не забравим да кажем, на нашата дизайнерка Петя Кръстева. Много ви благодарим, това са ни от любимите рокли и тези рокли, между другото, са в клипа на нашата... Зная любов. На Зная любов, нашата песен. Много ги обичаме и сега сме малко ще излезем облечени по тях. Блестящи! Абсолютно! Целият бляхък! На сватбеното тържество на семейството в Белинград. Между другото сме на много красиво място в хотел. Да. А те? Артистично е името му, артистичен е дизайна му. Презвета с вас е тук. Абсолютно, много ни е приятно, много ни е хубаво. Надяваме се, че сега вътре ще мине всичко както трябва и че младженците са много щастливи от това, което се случва и въобще, че ти ни е много специален. И за нас е удоволствие да споделим тяхният най-хубав миг. Като вечност. Да, добре, зруто добре си, пчелата майка и малките пчелички. Чакай сега, да кажи, защо е пчелата майка, тук все пак го свързваме и с интериора. Ако искаш, отиди го долу да се снимаш до пчелата. Пчелата майка. Ето, пък сега ще отиде да се снима до пчелата. Стана ли така въпроса? Живото. И сега поемаме обратно към Пловдив. До следващия път от нас. До скоро! Лека нощ! Чао!